Ботулиновият токсин може да бъде използван за блокиране на вашата мимика или така наречения frozen face. Последните тенденции в естетиката показват, че се търси максимално естествени ефекти, т.е. ние търсиме живо лице. Ботулиновият токсин, освен за релаксация на мускула, може да бъде използван и за лифтиране в горната трета на лицето. Това се прави по определени техники, с които ние може да повдигнем веждите на пациента, разбира се, не до такава степен, че да направим мефисто или повдигане неестествено в средната част на веждата. Защо е важна експертизата на лекаря при оценка на ботокса? Ботулиновият токсин той винаги дава един и същи ефект на блокиране или релаксация на самият мускул, но е много важно къде той ще бъде поставен. А именно, при някои пациенти поставянето на ботулинов токсин тип А, какъвто е нашият инкоботулинов токсин тип А Бокотюр, може да доведе до спадане на клепачите, ако блокираме цялата горна част, или пък може да доведе до повдигане на веждите.